Добър ден, приятели! Това съм аз, Redmaxstone, и днес искам да ви покажа Microsoft PowerPoint Hyperlink. Това е нещо много интересно, от което може да ви потрябва и много други работи. Така, цъкате, в момента аз съм ви направя една презентация, за да ви покажа как, и цъкаме на slideshow. Така, ето задачи, и съм добавил малко коментар, олеле. Така, можем да си изберем две. Може да 5 плюс 5, айде 6, не, 5 плюс 5, така. 10 или 12. Така, това е 10. Така, защо е този хиперлинк? Това е защото, първо започваме, нали, обикновено. И ето ги. Ако цъкне на 5 плюс 5, аз цъкам на хиперлинк, и т.е. аз го пращам на ето този слайд. Минутка. И ги пращам на някои от тези слайдове. Да, ето този. Когато го пратя на този слайд, чрез този хиперлинк 5 плюс 5, аз го телепортирам сякаш този слайд да отиде на ето този. Чрез това. Първо пишете нещо, минутка. Пишете името на хиперлинка, не пишете предварително. И ето, цъкам на хиперлинк, не пишете предварително, ето тук напишете 5 плюс 5. И отидете на слайда, който искате да го закарате. Аз съм го закарал на този, т.е. двата отговора, един от двата. Т.е. този слайд е чак 4. Не, чак 3. Докато нашият слайд е 2. Може и да, нали, да прехвърлите, но 6 плюс 9, т.е. ето сега ще ви покажа. 6 плюс 9, аз съм го запратил чак ето тук на слайд 4, а пък ние в момента сме на слайд 2. Ето това е телепортация, т.е. когато натиснем чрез този хиперлинк като верига, ни спуска по въженцето и слизаме ето на този слайд. Извинете, не ето на този слайд и после избираме. Това се нарича хиперлинк. Наскоро ми го показаха приятели, роднини. И аз как да го снимам, за да може повече хора да го знаят, защото учителите понякога им трябват тези работи. И може да се абонирате за мене, да пишете коментари за какво друго да снимам, защото повечето не ми пишат коментари. И може вие също да ми пишете. Абонирайте се, лайквайте, вдигайте палчето, ако искате и сваляйте. Мен не ме бърка, важното само да ми давате някакви идеи в коментарите. Това беше от мен, Redmaxstone, довиждани.